Кажи ми как се казваш? Десислава Кичукова. Откъде си? От село Бъта. От село Бъта. От колко годинки пееш? От 5 години. От 5 години. Интересно ли ти е да участваш на събори? Да, аз много обичам да участвам в такива неща. Къде ще участвали? Ами има много. Не мога да изброя колко са. А какви награди сте взели? Имам и първи, втори, трети места нямам. Ти специално каква награда имаш? Първа, втора? Първа, втора и една поощрителна. Да. Имам няколко втори и две първи. А коя е възпитателката, която те научи така хубаво да пееш? Ами започнах при Стефанова. Да пея, после ходих при Жечка Сиходошева и при двете хода. И еднакво се учи при двете. А в кой клас си ти? За пети клас. За пети клас. Какво ти предстои от тук нататък? Не знам каквото съдбата е такова. Много си сладка, много хубаво пееш. Пожелавам ти всичко най-добро и все така да радваш българската публика. Мерси.